Златото на България. Къде изчезна държавният резерв? Къде са тоновете злато от държавния резерв? България е една от най-богатите на злато страни в Европа, но ние сме една от най-бедните нации. Как е възможно това? Днес в досиета Хикс България ще разровим архивите на Българската народна банка и ще проследим пътя на златните ни кюлчета. От тайните пратки към Москва по времето на Живков до съмнителните концесии днес. Дали златото ни е в сигурни ръце или просто е останала само една празна сметка? Част първа. Златото в изгнание. Малко хора знаят, че голяма част от българското злато не се намира в София, а в трезорите на Bank of England в Лондон. Официалната версия е сигурност. Но какво става, ако утре решим да си го приберем? Ще ни го дадат ли? Разследваме документите от 90-те години, когато според някои източници цели самолети с ценности са напускали страната под прикритието на дипломатически пратки. Митът за златния резерв на Живков. В края на 50-те и началото на 60-те години България изпада в тежка дългова криза. Първият скрит фалит на комунизма. Фактите. Тодор Живков взема секретно решение да изнесе златния резерв на страната в Москва. През 1960 година и 1964 година към СССР са изпратени общо около 31 тона злато. Официалната причина – залог срещу заеми и претопяване за уж по-добро качество. Върнато ли е някога това злато? Повечето историци твърдят, че с него са платени дълговете към съветските банки. Тоест, България влиза в 70-те години с нулев златен резерв. Възраждането на златния резерв и преходът. През 70-те и 80-те години държавата започва отново да купува злато. Към 1989 година България има около 40 тона злато. По време на Лукановата зима и последвалия хаос има множество свидетелства за изтичане на капитали. Използвани ли са златните кюлчета за обезпечение на червените куфарчета? Данни от БНБ. Днес официалният резерв на България е около 40,8 тона. Забележете, за 35 години демокрация този резерв почти не се е променил. Защо Полша и Румъния купуват стотици тонове, а ние стоим на едно място? Защо ли е така? Моля, напишете в коментарите. Лондонското досие. Защо златото ни не е тук? Къде е физическото злато? По-голямата част, над 50% от тези 40 тона, не са в трезора на БНБ на площад Княз Александър. Те са в Лондон, в трезорите на Bank of England. Официалната версия е, златото се държи там, за да може лесно да се търгува на международните пазари, така наречения Local London стандарт. Скритият риск. В условия на глобална криза или конфликт, държава, която не държи златото си на своя територия, може да загуби достъп до него. Примерите с Венецуела и Русия. Защо България не прибира златото си у дома, както направиха Германия и Австрия? Концесионният капан и концесиите за добив на злато.
което изтича между пръстите ни. Нека погледнем под земята. България разполага с едни от най-големите находища на злато на Балканите, ако не и в целия Европейски съюз. Но кой го копае? Разкриваме условията по концесиите, при които държавата ни получава само трохички, докато чужди компании изнасят тонове злато всяка година. Защо договорите са засекретени и кой политически елит подписа смъртната присъда на българските богатства? Златото е власт. Без злато една държава е само цифра в компютъра на някой банкер. Време е да поискаме отчет за всяко килче и за всеки тон злато, изнесени от България. Абонирайте се за досиета Хикс, защото това разследване е само началото. Споделете видеото. Нека цяла България научи защо сме най-бедните в цяла Европа, а ходим върху златна земя. Челопеч и АДТП. България е на 4-то място в Европа по добив на злато. Това е официална статистика. А каква ли е реалната такава? Скандалните цифри. Основният добив се държи от чуждестранни компании, като уж канадската Dundee Precious Metals. Фактите. Концесионната такса, която България получава, е една от най-ниските в света. Повтарям, да в целия свят. Между 0,75% и 4%. Останалите 96% от стойността на изкопаното злато напускат страната законно. Пак повтарям, 96% от добитото злато от България напускат страната законно. Разследването. Защо държавата не създаде собствена компания за добив? Кои политици подписаха тези договори за по 30 години напред? Златният геноцид. Кой ограбва България? България е на 4-то място в Европа по добив на злато. Под краката ни лежат милиарди. Но докато държави като Полша и Чехия купуват тонове злато за резервите си, българският държавен резерв не е мръднал от 35 години. Днес в досиета Хикс ще ви покажем сметката на едно национално предателство. Колко злато излиза от мините ни всяка секунда и колко стотинки влизат в джоба на българина. Числата на срама. Данни 2024 и 2025 година. Основният играч у нас е канадската компания Dundee Precious Metals, DPM, чрез мините Челопеч и АДТП. Добив. През 2024 година компанията постигна рекордни резултати, добивайки над 261 000 троюнци злато, около 8,1 тона. За 2025 година прогнозите са за още по-високи нива – до 265 000 унции. Приходи срещу такси. За 2024 година общите приходи на двете български дружества възлизат на зашеметяващите 1,2 милиарда лева. Знаете ли колко е концесионната такса? В миналото тя беше едва 1,5% за Челопеч. Актуален скандал 2025. Едва наскоро под натиск беше предложено вдигане на таксите, но за десетилетия България е получавала трохи – около от 26 до 30 милиона лева годишно, докато изнесеното злато е за милиарди. Къде е златото на БНБ? Мистерията Лондон. Факти. Българският златен резерв официално е 40,8 тона. Но ако отидете в трезора на БНБ в София, няма да видите и половината от него. Лондонската връзка. Над 50% от нашето злато се намира в трезорите на Bank of England в Лондон. Защо? Официално. За ликвидност. Рискът. През 2025 година, в условията на глобално геополитическо напрежение, държави като Германия и Турция си прибраха златото у дома. България отказва. Защо? Дали това злато не е заложено като гаранция за тайни дългове
за които народът не знае, или просто не ни го връщат. Технологичната измама – мед или злато. Скритият елемент. В мината в челопеч златото не излиза на кюлчета. Той излиза като медно-златен концентрат. Проблемът е, че този концентрат се товари на влакове, заминава за пристанище Бургас и оттам за Намибия или други дестинации за преработка. България няма държавен контрол върху това колко точно злато има в 1 тон концентрат. А колко ли е реално? Коментирайте, ако знаете или предполагате. Дали трябва да вярваме на цифрите, които компанията концесионер ни казва? Досиета Хикс пита: колко сребро, платина и редки метали, като телур, изтичат в тези камиони безплатно? Печалбата там може би е още 1 милиард, за който никой не плаща и стотинка данък. А може би повече. Проклятието на АДТП и бъдещето. Добивът в АДТП край Крумовград е към края си. Прогнозиран финал през 2026 година. Когато инвеститорите си тръгнат, за нас ще останат дупките в земята и празната хазна. След последните проливни дъждове и наводненията в Крумовград, дали минните дейности не са допринесли за това? Дали сега Дънди Прешъс ще помогнат на местното население за възстановяване на щетите? Дали в Натура 2000 ще останат кратерите и хвостохранилищата от минните дейности? Хубавото е, че след като си тръгнат, вече няма да се чуват тотените от взривни дейности в открития рудник, както и чувството на земетресение висока степен след всеки взрив в недрата на земята, само и само да се докопат до златния прах. Цената на златото в момента е над $152 000 за килограм. Най-високата в историята. И тя постоянно расте. Сега е моментът България да бъде богата, но ние продължаваме да сме колония. Бедни, измъчени, захвърлени в периферията на Европейския съюз. Но да, вече нямаме левове, а имаме евро като официална валута. Ако искате да спрем това, трябва да говорим. Споделете това разследване. Нека политиците знаят, че наблюдаваме всяко кюлче. Абонирайте се за Досиета Хикс България, защото истината не може да бъде заровена завинаги. Аз съм вашият водещ за Досиета Хикс България. Абонирайте се и споделете това видео. Истината трябва да стигне до повече хора.